Казвам се Рос Линч, а вие гледате Това съм аз. Всичко, което знам, е от родителите ми, сестра ми и братята ми. Райкър е най-големият, после сме Райдел, Роки, аз и Райланд. Родени сме през година. Всички обожаваме музиката. Когато учите пиано и китара едновременно, и на пианото можете нещо, а на китарата не, пианото сякаш помага да се справите. Но за мен китарата е центърът на музиката ни. Басът е страхотен. В песните се чува като бум-бум-да-бум, харесва ми. Барабаните са жестоки. Слушате ритъма и го следвате. Той е много добър във всичко. Повечето пъти. Да. Понякога не чак толкова. Хей, престанете! Много е приятно родителите ти да са навсякъде с теб. Това е мама Сторми Линч. Тя е най-добрата майка в целия свят. Здравейте! Номер 1. Рос постоянно тактува с краката си. Аз готвя вечерята, а той тактува. Тя ме кара навсякъде. Готви ми. Обичаме. Много си мил. Аз съм мил, само това ли? Чудесен си. Когато беше малък, много малък, беше много чаровен и забавен. Правехме представления в мазето. Викахме всички долу. Хващах китарата и изнасяхме концерт. Всичките ни мечти се сбъднаха благодарение на родителите ни. Трябва да те води любовта към музиката. Когато я обичаш, ставаш все по-добър. Започваш да влагаш душата си, да я усещаш. Динг! Аз съм Рос Линч. Гледахте Това съм аз.